Здравейте хора, аз съм Веско и днес ще играя на Brawl Stars с един мой приятел. Така че, нека да започваме. Това е първото видео в новият ми канал. Ще играем на новите мапове на Haze Duels, Drum Roll и Mirror Match. Така че нека да започнем. Аз мисля да започнем с Haze. Нека да започваме да играем. На Haze ще играем първата ни игра. И аз ще играя с Коро. Всъщност на този мап не знам дали е много подходящ. Не, тук ще играя с Спайк. Нека си го сложим. Така. Ще играя с Спайк, той ще играе с Бери. Така че, да. И започваме с първата игра, в която има две Берита от нашия отбор. Добре, аз съм с Спайк. Бери за този мап не знам колко е подходяща, но те може би ще искат да го дигнем. Тъй като не е много става, най-новия отговор. Оп! Почти ги убихме и тримата. Само тази бига стана 200 кръв, направо не знам как стана. Така. Не. Спайк между другото трябва да им вляза отблизо, защото Спайк отблизо направо ги кърти сейфа, така че нямаше да ги жали. Охо. Добре. Добре, набихме им 20%. Аз ви казах, че Спайк го кърти този сейф. Направо най-добре за този мап и за мода по-скоро. За Haze Спайк направо кърти. Така. Продължаваме. Те на един удар бие към сигурно 10% демидж. Така. Тук ще си метна супера. Мале, не, сцепихме го сейфа, Не, тази Джаки ми уби! Нищо. На 20% остана, така че тук мисля, че е ясно какво ще е нашия на 100. Хора, дали ще ги биеме на нашия да е 100, тяхна да е 0. Може да ги биеме между другото. Няма шанс, просто който дойде. Няма да ми научи, естествено. Така. О, не, пак този крол, пак иска да умре по същия тъп начин. О, не! Биби, хора! Добре. Така. Тук тази Джаки, тя малко ме опасява. Ще я убия набързо и така. Ще си пусна супер, хора. О, не. Не, хора, бибито ме уби. Така. Тук 15 секунди, така че тук мисля, че е ясно какво ще стане, даже в 100% вече е сигурно. Да, знаете ли какво, ще се опитам да го... Няма стане. Как че ще се опитам да успея да го направя в последната секунда поне, да успея да го махна техния сейф, да го счупя, но просто това ме уби. Добре, първа игра победа, това се е доста добре като цяло. Така, продължаваме с втората игра. Във втората игра, продължаваме с втората игра. Тук вече играем с Бери, Спайк и Брок. Аз пак не си Спайк. О, не, Мико. Мико. Но досаден така може да прескача всичко. О, не, хора, няма. Аз просто ще ходя да ги цепя. Това Брок там се цепи без никой да го безпокои. Добре. Ще се опитам да ги... Няма шанс. Не, хора! Биха ни! Каква беше тази бърза игра, бе? Направо... Нищо. Добре. Пак изгубих 6 купи. Добре, нищо все пак. Мога да ви кажа между другото, че също и този мой приятел, който се казва Firefox, има канал, който се казва почти същото ValorFox. И там също каже доста готини видеа, подобни на това, на Brawl Stars, на Valorant, така че на някакви различни игри. И може да се абонирате и просто да му гледате видеята, неговите не са никакво, даже са доста добри видеа. Тук за сега. Какво го направих това?
На Спайк хубавото е, че това, което го хвърля, нали, както са на този скин, не както са огън. Като го хвърли се разпръсква и в храстите, мога много лесно да ги намеря къде са. Опа. Мали. О, тук това Одис. Айде, май заминахме. Да, няма как, дай на мен. Спаси се! Тимейта ми се спаси. Да, бе, да. Само трябва да чака 5 секунди, 4. Не, заминахме. Така кемпи, мазни. Много мразя такива кемпери като това. Много мразя. Продължаваме, хора. Все пак. Няма да се казваме. Аз, между другото, може би няма да играя с Спайк. Ще играя с Санди. Да, с Санди. Охо, да. Така. Продължаваме към третата игра. И така, хора, вече сме в третата игра, в която аз играя с Санди, както ви казах по-рано, и ти, Наско, брат. А приятеля ми играе с Dynamike. Тук мисля, че това си е доста добър тиммейт, като за... Добър тим си е като за този мап, мисля. То май няма никой в сервата, така че аз защо не ги... Охо, да бе, да няма. О, да! Ограбих сме. Аз между другото имам гаджета за стъмване, така че е това са, примерно. Добре сме за сега. Тук той е Мико. Добре. Това е доктор, който да ми се върти като някакъв... Не знам къде да тръгне, така че що направо да не го убия. Ама те са двама ли били? Един е безпомощен, другия и той. Не, другия не. Чак толкова заминахме! Спасих се! Не, защо се напълни суперен? Трябваше. Приятеля ми, какво направи направо и гръмна? Не. Нищо. Четвърто място пак. Губим. Нищо. И така, хора, вече сме в следващата игра. Отново сме с същия тим Dynamike и Санди. Мисля, че това си е наистина доста добър отбор. Тук един честър ми се пречка. Добре, ще го убия. Май ще го убия, не съм сигурен точно. По-скоро той е много. Добре, нищо. Само да не се бутам много приятеля ми, че не стане зле Firefox той. Така. Тук в края ще има май доста хора. Да, какво става там? Тук мисля, че да ги препарирам. Не! Убиха ме, нищо, поне им набих доста демидж. Мале, знаеш, че толкова рязко ще ми влязат тия. Така. Тук няма да влизам този път. Нека игра малко по-сейф. Тук с Firefox. Просто ти ми се въртим. Не. Това беше близко, Това вече не беше. Това направо си беше точно. Тук успях да се измъкна. Много за малко. Не, хората, как ме оцели, бе! Мале, колко губиме... Мале, не, в това било толкова губиме направо... Нищо. Продължаваме, хора. Ако ми зареди, да. Тук имам нещо добро, пас да си го взема. Продължаваме с следващата игра. Чакайте малко, това бяха PowerPoints. Аз между другото мога да апгрейдвам много. Да, имам доста за апгрейда, ама за момента не мисля да го апгрейдвам това тук. И вече сме в следващата игра. Пак сме със същото дело, мисля, че няма да сменяме. Тук не мисля да влизам вътре, по-скоро ще се отдърпна и ще взема и тези скилки. Само пак не умреме, че това направо си е позор. Правим на нещо. Няма, стягаме се, няма.
Сега вече няма да се бутам толкова. Надалеч, май. Не знах, че това е там. Оп, добре. Няма толкова да се бутам, че да не стане пак зле. Няма хубав в средата особено. Тая Шели. Убиха. Това беше близко между другото. Шели са супер, особено близо направо те кърти, нямаш шанс. Вече ще ги препарирам. Това е някакво типче. Победа, хора. Една победа направим във видеото. Като да си минаваме и мисии, добре. Стардроп. И вече сме в следващата игра, хора. Сега пак сме с същата друга. Има ли смисъл въобще да го казвам? Май ще останем с него. Ако си взимаме 2 пауъръпа, котио. Наядохме се доста. Това сега късмет между другото. То в средата има сигурно към 4-5, повече понякога. Оп, стъннах мъртъв. Той е гео. Той е опасно далече, ама отблизо. Понякога и отблизо, ако е твърде апгрейднат. Той код как бяга. Но няма какво да стане просто. Чао, код. Не, по-добре не. Няма пак да умирам по същия тъп начин. Така, геото пак мисля да го... Оп! Почти! Да! Добре. Firefox го уби. Розо. Мъртва. Това беше близко. Няма да успея да взема пауъръпа. Той код май не знам много какво прави. Изкара, че си супера. Мъртъв. Макса, може би ще го убие. Той код наистина не знае какво прави. Това фрака на малко. Ай! Браво бе, Firefox. Добре, направихме. Добре, тук мисля, че... Къде сме 3 отбора, бе? Ето го кода, да не знае какво прави. И вече сме 2 отбора. И победа. Втора победа. Поредна, да. 2 унистрики имаме вече. И си трупаме и мисиите си минаваме, между другото. Тук ни остава само един човек да убием. И ни остават 3 игри да победим. Така ще минат и тия двете мисии. И вече сме в следващата игра. Тук да вляза ли в средата поне веднъж да се жертвам или... Чакай да видим колко човека влизат. Не. Няма се жертва. Вижте ако ги се намалихме, добре. Пак ще е добре. Ако това не ми ги вземе, да е. Няма да се. Мана. Между другото е много лесно да дойдеш с Dynamite, само не ти трябва да... Firefox умря. На Макс няма да се бутам, че да не стане като миналия път. Няма да се бутам, ама се бутам и гледайте какво става като се бутате, хора. Не дейте да правите същата грешка. Добре, нищо. Продължаваме. Тук всъщност има ли въобще някакъв друг мап, който да играем и двамата? Няма. Добре, от тук за да си взема тия токени, освен ще играя сам. Или пък... Да, ще лефне. Левкаме, хора. Ще играя на... на Drum Roll, това мисля, че беше... Това е най-глупото нещо, хора. Ще го играем,
На мен това въобще не ми харесва, това нов мап. Моден мап. Въобще не ми харесва. Защото буквално така се умираме и се превръщаме в там някакъв си друг броуър, после в друг и накрая трябва да стигнем до последния, това път е Джеси. И си е глупости. Франк, тук всички мисля, че... не. Гледайте какво става хората, просто... Много глупаво. Не. Много мразя този мап, ама наистина много. Тук никога май не завършва на... Тук до сега никога не съм правил победа, между другото. Yes! Добре, тара сме вече. Човече. Това ли Star Power са сложили? Добре. Дарелката, може би ще ме убие. Не! Уби ме. Поне четвърто място към победа. Просто четвърто място. Те тия вече са станали, гледайте, Нита. Кога бе, братле? Добре, аз как трябва да се направя кил? Гледай, пълно е тук с някакви дарели. Добре, как да го направя това? То няма как просто. Трябваше първи да стана аз. За да го направя. Дарел да е. И те им остава един кил. Yes! Добре, дарел сме вече. Бе, хора, как тук не взех нито един кил, бе, направо... Зле нещата! Останахме бул, хора, добре. Не! Добре, на 6-то място сме. Май няма да завършат добре нещата. 7-то място. Да се черствам ли да опитам да я убия тази Джеси? Те само ми трябва един кил и... Yes! Нита съм! Не, хора! Добре, 6-то място. Не знам колко е добре. Няма да игра с Firefox, защото трябва да си вземам тия токени. Знаете ли какво ще пробвам другото и това? Тук можем да играем с него, добре. Знаете ли, направо ще му предложа да играем на този мап. И хора, продължаваме с последната игра. Ще направя една на Haste сам. Тук ще играем само с Бул. Това ще е последната игра, защото иначе клипът ще стане много дълъг. Не искам чак толкова да гледате как умирам. Не игра. Тук само може ли да спечелим? Ти има така скинчета. Не, май видях двама митика. И то не от моя отбор. Добре. Трябва да премина някак. Добре. Стигнахме до... Сейф. Тук сме. Така. Добре. Набихме им доста стабилен демидж, така че... Имаме шанс. Не. Няма да стигне. Няма да стигне. Няма. Добре. Успяхме. Сега ще изстреляме напред. Така. Не! Успях дори да набия едно демидж. Така. Те ще не били да са само 6 демидж, май ще не повече вече. Не, няма какво да се направи просто. Не! Yes! Не са малък проблем. Добре. Имам супер, така че трябва просто да се изстрелям напред. Сега ще се изстрелям. Изстрелям се. Добре, успяхме да набиеме още няколко процента. Така, остана малко. Не! Не, и 9 съм близо.
На 18% останал. О, не, цвета ни влизат тримата. Това е много голям проблем. Така. Мърчи се двама. О, не. О, добре. Сега ще ги водим. С малко само. Ние сме двойно по... Техният сет на двойно по-малко от нашия. Не! Не, хора! Не! Еми, май ни биха. Не, хора! Не! Биха ни, останаха на 16% техния сейф. Не. Еми хора, това беше всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, може да го лайкнете и ще пускам и още такива видеа, така че ако ви е харесало, може да се абонирате, за да не изпускате такива готини видеа. Така че от мен чао и до нови срещи.